и господа, този поздрав е от Ангел и Петя за тяхните три момчета: Илда с патрона и Алекс боса и Никифор тариката. Кая Гили за тримата лъвове, за Илдъс и Алекс и Никифор, за на мама и тате сърцето Яша. Вали гарми на тримата лъвове и пак им вървите, са на мама и на тате сърцето. Най-големите тарикати, мама и тате, много ти обичам, те са им сърцето, тяхната гордост. За тримата лъвове на тате сърцето, на маме душата, всичко царимте. Много ги обичам и Ангел патрона, то ти ги обичам, те са сърцето и тяхната майка Петя, Петя, много си ги обичка. За Илдъс и Алекс и Никифор, на тате и мама гордостта, много си ги обичам, те съм им сърцето. За тримата брата и за техния баща и тяхната майка Ангел и Петя, и като казват, че без тях не могат без тримата си. Лъвево те са, има сърцето и душичката, много си ги обичкат на Петя и Ангел, та са сърцето. За тримата братя Илдъс, Алекс